защо го правят? Сега отиваме да подкрепим нашия народник, който е вкаран вътре в полицията и му е взет багажа. Искаме, защо го правят? Ето тук да видим. Кажете ми защо го правите това? Защо го правите това? Има вкаран човек вътре в полицията. Защо сте го вкарали вътре човека в червената кола? Защо го правите това? Не, искаме да знаем защо го вкарахте. Проблем има ли нещо? Искаме да знаем. 5 часа чакаме на студа на минусови температури. Защо го вкарахте вътре? Искаме да знаем защо го вкарахте вътре. Какво прави той вътре? Какво прави той вътре? Кажете ни! Не, няма! Кажете ни! Няма да спуснем телефоните. Не, няма да го спукаем! Снимаме, ето показваме. Да знаят хората. Защо го удряте, бе? Защо го удряте? Бъдни! Какво го знате? Укола! Одма! Укола! Да не видите приведе! Чекам ми. Дали може проверка за лица, дали минува? Единът помърне, главата ти дошиш. Ясно? Луги. Доле, бе, доле, не се наведи. Доле. Три. Хочете ме? Лека. Не знам кой да е мъжът. Твоя телефон. Лека, аз там лека.